Добър ден. Това е бати Краси Балабана. Големи уи. Не дей, че ще го вкараме в интернет, не дей да говориш цинизми. Това е Иво. Московица. Да, вижте как работят. Ето е бай Колю. Значи ще го вкараме в интернет, бай Колю не говори цинизми. За хуи сте. Хуи сте. И така. Чай да вземем едно интервю от тях. Здравейте, бай Колю. Да. Как се чувствате? Добре се чувствам. Като вълнение. Като вълнение съм, радвам се и излизам в опозиция. Така. Съм депутат. Със секса как сте? Добре, нормално за сега, на тая възраст. Да, На ден. нормално. По 3 пъти. Да, по 1-2 пъти, ама не 3 пъти. Айде, по 1-2 пъти. Така. Добре. Като има къде? Да. Отзад ли, отзад? Отзад, от 5 къде не пади. Добре. Добре, бай Колю. Мерси за Да, интервюто. благодаря. Така, господине, вие как сте с секса? Много зле. Защо така? Не, ти чукаш ли се? Отзад чукаш ли се? Извинявайте, господине, моля се, не обиждайте репортера, моля ви се, защото ще ви съдим. Кажи, чукаш ли се? Кой аз? Да, отзад. Чукам се. Охо, да. И това са най-големите чекижи на общината. Тя ме пода от байка за всички чекижи. Да. Я дайте една песен сега. И сега Янко идва и бай Красо ще вари на крушуна да твари баклук. Това е летница, дами и господа. Пула батарейшон.